Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с централното публицистично предаване на Пловдивската обществена телевизия под сянката на очевидното. Аз съм негови автор и водещ, доктор на философските науки Янко Бисин. Уважаеми зрители, аз се надявах, че психиатричната атмосфера, която беше завладяла България цял месец преди изборите, вече завършва и преминаваме към атмосфера на нормалността, но явно, че съм бил прекалено оптимист. Психиатричната атмосфера продължава. Ще анализираме. В студиото днес съм поканил господин Христо Казашки. Добре дошъл, господин Казашки. Здравейте, докторе. За мен е чест, че съм отново в твоето предаване. Принуден съм на последното ни предаване миналата седмица. Вие дадохте една прогноза, която аз приех много иронично и даже се опитах така в доста пасвилен стил да анализирам вашата прогноза. Аз съм принуден да призная своето поражение, своето неумение да прогнозирам нещата и затова с удоволствие ви казвам, каня нещо повече. За пръв път ще си позволя в ефир да направя това, което не съм правил никога. Аз не обичам да подарявам свои книги. Сега с удоволствие ще ви напиша посвещение на книгата. Това е една антична философия. Да, първа част. Чудесно. Доста интересна. Компендиум. Чудесно. Май, че няма по-подробно изложение на античната философия. Браво. И тя е сериозен, като сколи, сериозен труд. Е като сколи, философии, куриози, афоризми и така нататък. Много сериозни изследвания. Това е само първата част. Ама има и втора. Ако продължавате толкова точно да давате прогнози, аз винаги така да съм неточен и да получавам поражения, веднага и втора, и трета част. Нали знаете приказката, че ще има доста избори и няма проблеми. Нали знаете приказката, че политиката е пасулска работа, ама... Да, но не е за готвачи, а за сериозни хора, които умеят да анализират, които умеят да чувстват обществените настроения. Имаме веднага зрител, още даже не съм формулирал темата на днешния анализ. В ефир сте, уважаеми зрителю. Ало. Добър ден. Искам да напомня, че в предното предаване аз се обадих и се противопоставих на прогнозата на господин Казашки, че БСП няма да бъде след трето место. За съжаление, той излезе прав, така че искам да потвърдя, че аз загубих, но ако изборите ни бяха с машини или ако изборите са с машини, но разрешат на хора над 65 години да гласуват по желание с бюлетини, аз съм сигурен, че БСП щеше да бъде трета политическа сила. Благодаря. Така, искам да отговоря на господина. Ще ми позволиш. Разбира се. Значи аз, моите адмирации към него, за това, че все пак призна поражението, да, той така го каза той, но аз бях убеден в това. Анализа ми показваше точно такива неща, че се случат. Сега, дали с машини, дали трябвало да имало и ръчно гласуване, писмено с... Това вече не го решаваме ние. Има много страни, където машинното гласуване е задължително, но има и много страни, където не е. Така е прието, така ще бъде. Аз за мен машинното гласуване не представлява никаква трудност. За четвърти път гласувам, не повече от 3 минути. Какво има то? Аз успях да се побера в една минута. Еми, значи ти си по-добър от мен. Не е никак трудно. Аз преди това... Ма не е трудно, бе. Преди това имах... Плюс това сега беше двойно. Имах опит при демонстрацията на машините пред павилионите на партиите, на главните. Така че аз не съм убеден, защото тук вече наплизваме в една тема, ще те остава теб, като водиш да си анонсираш, наплизваме в една тема, друга. Другата тема, че от идването на госпожа Корнелия Петрова Нинова, тя до сега ние ни избори не е била трет. Той анонс, когато го спази, ето тя вече си подаде и оставката. Какво повече от това? Вие сте. Да, аз, както винаги, уважаеми зрители, преди
всяко мое предаване, искам да направя някакви такива анонси. Господин Казачки, вие следите ли ситуацията на границата на Белоруссия и Полша? Периферно. И днес чух преди малко по новините, периферно, не е следи, честно казвам. Да, майче, там отново ще... Военен конфликт срее. Едва ли ще се стигне до военен конфликт, но очертава се хуманитарна криза. И тази хуманитарна криза за пореден път ще покаже лицемерието на нашата западноевропейска цивилизация, лицемерието на елита в Европейския съюз, как при едни ситуации реагираме по един начин, а при други ситуации, когато може да бъде нападнат някой от режимите, които ние смятаме за авторитарни, действа по друг начин. Има предвид, при Лампедуза, когато кандидати за бежанци или за такъв статут атакуват полицейските кордони и полицейските кордони оказват съпротива, обществото в Италия не приема като нормално да не се даде възможност на хората да навлезат в границите на Европейския съюз и предизвикаха оставки на техния министър на вътрешните работи. Докато сега в Полша се получава нещо просто невероятно. Използват водни уръдия при положение, че те са забранени, тяхното използване е забранено при температура под 7 градуса, плюс 7 градуса. А днеска температура там е била отрицателна. На границата нещо повече. Не се дава хуманитарен коридор. Нито един от протестиращите там курди или там или афганистанци, които искат да напуснат страната, не иска да остава в Полша. Те се стремат към Германия. Европа. Да, и за първ път се получава нещо уникално в рамките на тази криза. Госпожа Меркел за първ път по предложение на Путин установява директен контакт с тиранина, авторитарния диктатор Лукашенко. А знаете, че бъдещия канцлер на Германия го нарича убиец. Така че там се наблюдават интересни неща. Дали инициативата на Меркел да се свържи с Лукашенко не е последствие на неговата закана, че може да спре газоподаването по газопровода Ямал-Западна Европа. Така е. За Германия, да, така е, да. Но ето, създава се отново една геополитическа криза. А вие разбрахте ли, че вече имаме уникално явление, нов етап в геополитическа ситуация, която е включена и България? Не. Путин издаде указ за интегриране на тези две области, които се самопрогласиха като независима от Украйна република, за интегриране на тяхната икономика с Руската федерация. Това е първо. Има такъв указ. Не може. От кога е? От не? Преди един ден. Но ние сме първите, които го споменаваме и може би това е първата крачка към признаването на тези републики. И каза, че това е реакцията на Путин към отказа на Украйна да изпълнява така наречените мински. А според вас как ще се развият нещата след като и от десно, ето сега и от ляво, аз между другото левите идеи не са ми чужди, даже са ми много по-близки, но как ще коментирате нещата по отношение на това, което се случва след изборите сега в България? Защото тези избори са един много показателен факт, че най-вече от гледна точка на това, че 25% 0-1 от българите са гласували от всички българи, имащи право на глас. И другото, защо мога да кажа точната бройка, колко са гласували за БСП, защо толкова малко хора гласуваха за БСП? Имаме зрител, ще ви отговоря на този въпрос. В ефир сте, уважаеми зрители. Тук се почитава господин Бисин. Жив и здрав. И малко разочарование, че лявото крило не изложи. Ана Бай Христо, здравей! Бай Христо, знаеш ли какъв анализ ще направим? Лявото крило на партията майка победи дясното убедително и разтури всички отсреща. По-богатите леви олигарси победиха по-бедните десни олигарси.
И ето резултата. Не се очудва 20% къде отидеха БСП. Ами гущерчето се изяде опашката. Тези, които издигнаха Радев, майката партия отляво, се изяде опашчицата. Защото БСП гласчетата отидаха при ПП. Аз не го знам каквото. Едни викат путки и педерасти, извинение, да няма деца, а другите викат обратно. Дай Христо там, бе, ти си знаеш, можеш, пекен човек. Каквото очудва тебе тази работа и какво стана? Нищо съществено не е станало. Четвърти път губят избори. Бабокови, сте, нали знаеш какво става? Е, това е цялата истина. Добре, няма да споря. Сега, действително, петък, втората част на моето предаване, гост ще ми бъде, поне да сега е заявил участие си, господин Ангел Иванов, доцент Ангел Иванов, заместник-председател на Общинския съвет. На Общинския съвет в община Пловдив. С него ще направим задълбочен анализ на резултатите от избори за поредната, аз я наричам катастрофа на БСП. Но тази катастрофа беше очаквана, въпреки оптимистичната прогноза на социолозите за второ място. Никога ние, които следим по-отблизо процесите в лявото пространство, много добре виждаме това разцепление в партийните организации, виждаме клиентелизма, виждаме се властието на партийната номенклатура, въпреки изключително демократичните традиции и демократичния устав. Така. Ето сега виждам госпожа Корнелия Нинова, която аз много уважавам заради личните качества, заради харизмата. Само заради харизмата, да. Не стига тя. Тя не стига. Да, но пък има много обвинения към нея. Извинете, бързото ни включване в ефир не ми позволи да изключа телефона си. Сега го изключвам. Нали... Но виждам, че тя не успя да създаде екип. И сега отново започват така наречените маневри на управляващия елит на БСП и с оставката не се фиксира майче време. Аз не съм запознат много добре, докато пътувах към телевизията. Разбрах, че е подадена оставка, но сега възниква въпроса. Кой ще приеме оставката, в какъв срок, до приемането на оставката, какви са пълномощията на сегашния председател. Ще води преговорите евентуално за правителството. И усещам, политическият елит на БСП е уникален от гледна точка на умението да маневрира в рамките на демократичния устав. Да не се окаже отново, че редовите членове отново ще бъдат заблудени. Стремежа на хората към промяна на БСП отново ще бъде неглижиран. И аз затова, уважаеми зрители, още вчера се опитах да се свържа с много мои съмишленици в лявото пространство и отправих призив да окупираме Позитано. И не само Позитано, да окупираме и централите на БСП в големите градове. Защото по този начин ще парираме възможността отново да бъдем изиграни с процедурни хватки. И най-важното, в рамките на този процес трябва да лишим някои, които също са виновници за пораженията, от техните претенции да бъдат моралния стожер, да бъдат хората, които искат морална промяна и на базата на фиксирането на своя висок от гледна точка на тях самите морал, като предпоставка, като право да искат оставка. Трябва да ги лишим от тези морални претенции. И затова аз призовавам обикновените социалисти да спасим партията, но да я спасим от тези, които я завладяха. Некомпетентни. Които по някакъв начин успяха да заблудат лидер с несъмнени качества да анализира, с несъмнени качества да усеща момента. Но така, мога ли да не разчита на тяхната помощ. Слушам ви. Значи, окупирайте Позитано. Да, аз също съм на това нещо. От вчера до днес 4 пъти разговарях с господин Георги Гергов. Той ми се обажда, аз му се обаждам и така нататък. Аз знам едно. Веднага след като станаха още първите сондажни резултати,
излязоха, които излязоха официално или полуофициално, Антон Кутев веднага поиска оставката. Вигенин си хвърли оставката като шеф на предизборния. И той ще има подкрепата на българските социалисти, ако си хвърли оставката като бъдещ народен представител. Вигенин? Ми да. Това няма нищо общо. Айде сега. Едното няма нищо общо с другото. Как да няма нищо общо? Няма нищо общо. Когато искаш по тази логика и госпожа Корнелия Нинова трябва да си хвърли оставката и да напусне парламента. Ми разбира се. Това е естествено, това е логично. Ако тя го направи, трябва да го направят всички, които са вътре в националната република. Или които преценят редовите членове. Точно така. И да не се прикрива там за конституционни изисквания, за духа на конституцията, за правата им като народни представители. Край на краищата. Те взеха своите места в листите на базата. Костадин Паскалев нещо също се разграничи от Корнелия Нинова. Георги Гергов също каза, аз му вярвам, не мога да не му вярвам, че от години наред той е като едва ли не смъртния враг на Корнелия. Пък аз я познавам. Нека да завърша. Не, моля ви се, веднага ви прекъсвам. Когато говорите за господин Гергов, много ви моля той да не бъде моралното знаме на борбата срещу Корнелия Нинова. Защото в края на края, че много добре си спомняме, че в това светкавично кариерно израстване в БСП на Корнелия Нинова стои негови авторитет. Откъде дойде Корнелия Нинова? Кой я прати? Не беше ли зам министър по времето на Иван Костов? На Министерство на икономиката? А кой е внедри в БСП? Станишев. Нещо да кажеш, не. Сергей Станишев беше председател и тя отиде. Когато стана председател на... Ти не си бил в Пловдив. Когато стана председател на борда на директорите на Панаира, тя не беше член на БСП. Господин Бицин. Така че четете нещата точно. Но аз съм човек с така... Не знам. Дълга политическа памет и си спомням, че господин Гергов сам е афиширал своето участие в това кариерно израстване на господин. Не е вярно това. Това не е вярно. Аз ще поспорим. Ще поспорим. В ефир сте, уважаеми зрители. Слушаме ви. Ало. Добър ден. Добър ден. Не съм съгласен с заключенията, които правите по отношение на стабилността на БСП. И сега ще се постарая да ви докажа обратното. Ще ви задам един въпрос. И след това ще чуя вашия отговор, и след това ще се включа, за да кажа какъв е моя отговор. Въпросът е следния. Защо всички социологически проучвания, запишете го, всички социологически проучвания класираха БСП на трето место, почти без изключение. Даже на второ. Толкова познават за това. Толкова познават. Даже и на второ. Да, благодаря за корекция. Толкова познават. Моля ви, отговорете ми на този въпрос. Аз ви отговорих. Малко аз ще се включа и ще кажа каква е истината. Благодаря. Ще добавя въпроса на нашия зрител. Възможно ли е БСП да е купувал социологически агенции, които да дават такива благоприятни за нея. Не го изключвам. Не го изключвам. Да. Ма изобщо не го изключвам. Дайте тогава вашето мнение и дайте отговор на нашия зрител. Значи, аз съм го казал още, без да знам какви ще бъдат преди две седмици, когато доктор Бицин бях при вас. Четвърто място го заковах. Ето, казах ви, трето, тя беше временно трето БСП, след това мина на пето, сега е на четвърто. Бях го заковал, защото знае горе-долу как се движат нещата. Сега, не изключвам, че има купуване на социологически агенции. Но аз виждам, че тези социологически агенции винаги правят грешки. Плюс-минус от 1 до 2% плюс-минус. Така че за мен това точно толкова е разликата около 3% между защо никой не направи, че след като издигнаха Мустафа Карадайъ за кандидат за президент. Защо никой не направи сондажа каква е тая голяма турска активност? 10 автобуса в Кърджали от... И вие не очаквате такава активност, майче, в Турция? Не очаквах, да. Честно. И как тогава направихте прогноза, ще бъде четвърт? По навик повече от това не може да постигне. Сигурен бях. Сега ще видим резултатите от гласуването в Турция, да не се окаже, че там са гласували
едва ли на 80 хиляди избиратели. А знаете ли колко са гласували, нека да кажа на зрителя, след като той предизвика такива въпроси, колко са гласували от тия 25%, които са гласували, 63 339 са гласували за БСП. Това е бройката. Точна. Който иска да отговаря. В ефир сте? В ефир сте, уважаеми зрители? На изчакване. Моля, останете на линия. The call is put on. Да. Така е. Малко съм изненадан, да. Как вие направихте такава точна прогноза, след като научетохте всички фактори, но въпреки това, адмирации за вашето чувство за прогноза. Аз единствено, което не познах, но не вярвах, кога се създаде партията, така наречена промяната продължава на Кирчо Петков и на Асен Василев. Септември. Аз не вярвах, че за 3 месеца тия хора ще станат първи. И нямаха структури. Те и сега нямат структури. И никаква кампания. Затова не ги слагах сметките. И никаква кампания. Нямаха. Но също време голямото разочарование от Има такъв народ. Точно това ме накара. Голямото разочарование. Една седмица преди изборите, аз пътувам много по спирките. И слушах хората как казват. И то гербери, които казват, ей, ние няма да стига с този герб. Ще гласуваме за младите, за новите. Слушам ви. Ало. Добър ден. Аз се обаждам. Така е, очаквах, че няма да може да дадете отговор. Още ли съм дал свой отговор? Ами да изчакам ли? Да изчакам ли, господин Бек? Подпомогнете ме. С уточняващ въпрос. Слушам ви. Или отговора, или не, или да изчакам. Ами аз мога да ви кажа, социолозите твърдат своето... Да. Ужасяващи неточни прогнози с традицията да филтруват младите хора, които при директни интервюта подсказват колебания и обикновено казват, че няма да гласуват. Филтрацията на техните математически модели ги изключва като подкрепащи дадена политическа партия. В този случай младите хора се оказали, че въпреки колебания си дали ще гласуват или не, на практика са отишли и са гласували. За разлика от по-възрастните, които се преточаят да останат вкъщи. Да, това е моят отговор. Точно така. И господин Казашки каза, допускам, че БСП са купили социологическите агенции. Допускам, добре, точно така казах, допускам. Една, две. Но могат ли да купят всички социологически агенции, и сериозни, и несериозни. И там има корпоративна така етика. Корпоративна етика има. Там и общо взето... Да, обаче, за мен тези агенции не познават по принцип. Че младите хора са доминирали при гласуванията. И ето тук е възелчето. Когато ви се обадят на слушалката и ви попитат, за кой бихте гласували следващите избори. Човек, който нали, симпатизант на БСП, ще каже, аз бих гласувал за БСП. Обаче той не отива до урната. Тук е възелчето. Той казва, че ще гласува за БСП, но не отива до урната и не си пуска гласа. А да ви кажа и в потвърждение на моите думи, един ден се бяха събрали пред хода, възрастни жени говореха за изборите, не само от БСП, имаше и от, нали, даже болшинството бяха даже и от ГЕРБ, и те казват, няма да ходим да гласуваме, защото много е сложно за президент, за това, за това, ние не можем да се оправим и няма да ходим да гласуваме. Машинното гласуване, демек. Аз ви казвам, основно млади хора, това и статистиката е такава, основно млади хора са гласували и за това партията на Кирил Петков нали, взе такива големи проценти. И още веднъж ви казвам, ако разрешат на възрастните хора над 65 години да гласуват с книжни бюлетини, БСП ще бъде твърдо на трето место. Благодаря. Ами политически елит на БСП трябваше да отчете тези неща. Имахме два избора. При вторите избори, когато беше задължително машинното гласуване, 600 хиляди по-малко избиратели отидоха до избирателните участници. Този щаб изборен не усещаше или БСП можеше да промени
изборния кодекс в рамките на съществуващия парламент. В края на краищата умението да прогнозираш бъдещи резултати е задължително при една партия, която твърди, че добре чувства пулса на настроенията. Аз само ще допълня господин Бицин. Той говори да беше разрешено. Може би е прав зрителът да бъде, за да гласуват книжни бюлетини. Аз започнах 75-та. За мен не е проблем и не е било проблем още след второто ми гласуване да гласувам машинно. А освен всичко друго, гласувах 9:30 сутринта в едно училище в район Южен. Аз видях и млади хора много. 9:30 сутринта, но видях и много възрастни хора. И никой не казва, не мога да се оправя. След което вечерта по една от централните новинарски емисии, мисля, че беше по Нова или по Канал 1, даваха как в Кърджали, тъй като там хората не знаят български, възрастните хора, самият инструктор, който е до машината и говори на турски, и то се чу. Така, има такива хора. Нали, но един средно интелигентен човек ще се оправим с машина. Колко му, какво трябва толкова? Так, имаш 3 бутона. Моите приятели от Столипиново твърдат, че въвеждането на машините като единствения начин за гласуване по време на избори е на практика скрито въвеждане на образователен ценз при гласуването. Може и така да е, отдето знам. Не знам, може. Ами тогава значи трябва да си признаем, че България е страна, в която неграмотността вече не е просто функционална, тя е вече реална неграмотност и тази въпрос за стотици хиляди хора, за голям процент от населението. Как сме допуснали това нещо? Образованието ни е такова, системата така се срина, не само в образованието, в много други неща. Слушаме ви. Слушаме ви, в ефир сте. Здравейте, господа. А до кога трябва да продължава тази функционална неграмотност? Защо сме нарекли да ходим да работим в Германия, в Холандия и не знам си къде, столипиновски граждани с функционална неграмотност. Айде, стига де! Господин Бицин, много ми хареса началото въвеждането в предаването с това, че психологическата обстановка в страната не е добра. Ами май страната цялата вече е палата номер 8. Спомнете се Антон Павлович Чехов и тогава да говорим за това, кой е отишъл да гласува, за кой не е отишъл да гласува, защо един е отишъл да гласува, защо другия не е отишъл да гласува. Защото всеки господин Бицин има глава на раменете си. И ако в тази глава има нещо, което да го ориентира в живота, който живее, и в обществото, в което живее, и в обстановката, която го заобикаля, той ще отиде да гласува. А ако не е наясно къде живее, с кого живее, с кого разговаря, той няма да отиде да гласува. Ето това е целият проблем. А аз 69 годишния, каращият вече 70-та година гражданин, точно 45 секунди ми отне гласуването на тази супер сложна машина. Да. Приятен ден. Ма така е, така е. Така. Оба, политическия елит създаде страх от това гласуване. Отначало беше, че докосването до машините ще разпространи вируса. След това се въведоха опити, нали, за ръкавици. След това се създаваха страхове за това, че няма може да се създаде ситуация, при която да се гарантират хората, че няма да се разболеят от COVID. При гласуването и така да създаваше се едно такова непрекъснато недоверие, един страх от машини. И той в крайна каже, да явно, че се превърна в фактор при резултата. Аз искам да ви задам на вас, доктор Бицин, един такъв въпрос. Защо ние имаме политици? Аз сега ще ви кажа имената, без да се притеснявам. Защо една кандидат за президент Луна изпревари Волен Сидеров преди него? Веселин Марешки, Валери Симеонов. С какво? Това ли, а това бяха и вицепремиери. Това ли са нашите политици? А може би българският народ е мъдър и
подигравайки се в хумористичен план, в саркастичен план, пляска шамар на българския политически елит. Ма това не е за пръв път. Ми не имахме и Светлио Витков. Имахме, да. Ми да. Просто българският народ е мъдър. Успява да се насмее. Да даде саркастична оценка на техни наши политици. Защо и Хазарта победи в София, един в основен Софийски район, победи Бойко Методиев Борисов. Преди него. Сега на тези избори. Ами защото там има интелигентни хора, на които народняшкия стил на комуникация на Бойко Борисов с избирателите, с поданици, да кажа. Знаете направо, ли какво се носи? Дразнеше. Неговият стил на общуване обижда интелигентния човек. Еми така е. Е, това е. Обижда го и да го кажем направо. Ма така е, точно така. Младите така не можеха да приемат този стил. Точно така, ясно мога да го приема. И най-важното, младите майче имат много по-голяма непоносимост към явна несправедливост в обществото. Към явно нарушаване на принципи на социалната справедливост. Така. Просто се вижда. Така е, и не могат да приемат някои неща, които по-възрастните така, поради своето възпитание, ги разглеждат като нередни, като абсурдни, като недостойни, но все пак ги приемат. При тях чувството за достоинство вече може би ще бъде един фактор в преобразяването на България. Или това моя илюзия? Не, така е. Съгласен съм и аз с това. Добре, отново имаме зрител. Слушаме ви! Само по-високо говорете, ако обичате. Един много кратък анализ. Бай Христо, да. Задай си въпроса, бе, човек. Той е много елементарен. Ти, Кудеви, с това не мога да съгласа с тебе. Ние си, като ме видиш там на кафето да се дъдя, ще го обсъдим повече това проблем. Добре. Познаваме се, приятели сме от много години. Бай Христо, не мога да съгласа, че в много страни в България с машини. Не, Бай Христо, в България и Еквадор още 3-4 страни. Да. Не в много страни. Почти никъде света не се гласува с машина. Това ми ти го казвам като упрек. Искам друго нещо да ти кажа, Бай Христо. Ами направи сметка какво се получава. От тия 25% на Кирчо и на това, ами Бай Христо, 10% горе са на БСП, бе, човек. Ти си опитен човек. И пак в чисто статистиката по тия социологични там, дето и ти казваш, и аз не им вярвам, пиши, колко процента от ГЕРБ са гласували за Румен Радев и за ПП? Еми 5%, Бай Христо, пиши го официално. 5% от гербаджиите, въпреки че ме слага се, че съм гербаджи, аз не чиновам в ГЕРБ. 5% са гласували от ГЕРБ за Радев и за ПП. И като сложи 7-8 от БСП, 15% от тези две партии. Ама как ще... добре, да има... Този къде травмахна... Всичко идва от там. Момент. Бай Христо. Тези където... Този, който ръкомахаше се врука с зелените чорапи миналата година, знаеш ли какво направи? Отвори духа на бутилката, ама даде на тях тапата, а на него остави бутилката. И всичко това, където ги сложи на парзалката, е благодарение на него. И резултати на Демократична България, и на Има такъв народ, и на БСП, и на ГЕРБ, е това се дължи на него. И ако го оставате още 5 години този човек, ще на... помнете ми какво, аз може би няма да сме живи, но помнете ми какво ще стане. Ще стане Дитер Бойко. Е за това български народ. Добре, разбрахте добре. Дайте на подмяната, а дайте наистина на промяната. Дайте за някой човек, който сега, примерно, професор Герджиков, нищо, не знаем за него, Радив го видяхме, те ги видяхме. Гласувайте, не агитирам никой, но ако очаквате някаква промяна. А за подмяна, като гласувате за Радев, ще получите пак също. Трети и седми служебен кабинет, още два пъти няма да правим правителство, да ви е честито. Благодаря ти, Бай Христо. Правителство сега ще има. Запомни ми думите и пак ще позная. И с теб съм готов на облог, като се видим на капето, но ще да губиш. Дали господин е написал книги? Да ми подари книга. Тъй, като не е написал книги, ще почерпи и с нещо и това е, ще разберем. Една чаша червено вино и ще видим. Това е дребна работа. Въпросът е друг. Той като говори, първо не знае аз за кой съм гласувал в президентска надпревара. Това е един от най-неетичните въпроси, който се задава в Западна Европа. Така. Какви са доходите ви и за кого гласувахте? Откъде е сигурен, че аз съм гласувал за Румен Радев?
Ми ако съм гласувал, примерно за Лозан Панов. Това е тайна на вота, моля ви се. Така. Така че, аз го познавам добре. Той не е гербер, да, наистина не е член на ГЕРБ, ама не е задължително да имаш партийния билет, като някои хора да не ги кажа, но вътрешното му убеждение е герберско. Тезата, че БСП, част от привържите на, на БСП, са гласували за промяната продължава, за мен е неубедителна, защото членовете на БСП и симпатизантите имат чувство за това, че партията трябва да бъде съхранена. Не трябва да бъде маргинализирана. Това е така абсурдно. В бедна държава лявата партия да е третостепена, четвъртостепена, петостепена сила. Това е социален абсурд, това е политически абсурд. И БСП трябва да се помисли много сериозно. Защо тя не вдъхва надежда на хората бедстващите? И то най-вече от както дойде Корнелия. Защото тя не е надежда за тези бедстващи хора. Ами помислете, явно, че има дефицит на социално мислене. И това съм го показал непрекъснато. Политическият елит на БСП не чувства болките на обикновения българин. Може ли такова нещо? 30% от наетите работници в България са защитени профсъюзите. Но веднага възниква въпроса. Къде е БСП да инициира създаването на ляв профсъюз? Къде е? В тези частни фирми, където се експлоатират хората и работят за минимални заплати. Едно е да декларираш, че ние ще унищожим това явление, работеш беден, друго е да създадете социална система, данъчна система, система за защита на трудовия човек, която да гарантира изкореняването на това уродливо явление. Работеш беден. И БСП, аз с представители на БСП от елита съм разговарял, понякога се удивявам от отсъствието на най-елементарно чувство за това как живеят обикновените хора. Само да довършат. Една сметка към вас. Значи, тъй като говорите постоянно за БСП... Не говоря постоянно за БСП. Имах друго предвид. Аз тази посока едно изречение само. Корнелия Нинова дойде, когато дойде с амбицията, едва ли не, че ще бъде месия. Месия и ще възроди партията. Лошо няма. Народа и даде пълен карт-бланш. Но тя ще се отиде много скоро и ще отиде, макар че сега се е подала оставката. Не като месия. Като една олющена, отсвъкана риба с комрия. Много ви моля, не бързайте. Това е мое мнение. Партийната бюрокрация в БСП е изключително ловка при маневриране в рамките на уставни изисквания. Добре, да не се окаже, че следващия конгрес отново ще преизбере. То е януари месец, некой знае кога. Ще видим. По принцип, БСП никога не е сменила партийния си лидер. Не врави партията изобщо. С революционни действия, Имало е смяна тогава, когато партийният лидер просто много добре е бил мотивиран като личност, напусне поста. Все пак познавам цялото и семейство. Много добре. Аз съм от един край с нея. Тя от Мизия. Майка е жива, баща е починал отдавна. Бог да го прости, бай Петър. Това е жена с определени качества. И има тя реализира качества на политика. Ама се разминава с реалността. Разбира се. Един политик трябва да усеща реалността много добре. Еми това е. Да. Да нямаме зрител. Имаме зрител. Певир сте. Ало. Да, певир сте. Добър ден. Ако добър. Някой каже, че Корнелия няма качества... Разбира се, няма да бъде прав. Или сам е заблуден. Аз съм съгласен с това, но ако беше подавал оставка, тя беше ясна, че трябва да подаде оставка. Ако беше дала оставка преди изборите, ще имат по-висок резултат. 100% ще е по-висок. Тя е колко по-висок, тя не мога да кажа, защото там, в това общество и в тази партия са едни много тежки гими, и това го запомнете. Аз това го имам от много години до такова впечатление. Сега друго искам да кажа. Сега за разбиранията им и за това, че там едни били леви десни капиталисти, това не знам сега колко е вярно и какво ще е вярно, ама има нещо подобно. Искам да обобща едно нещо, което ми се набива на очи. Мисля, че не обичам общия знаменател, ама да го използвам и аз. Значи на избори тук, при нас ходят хората, които имат някаква далавера и някаква конкретна далавера от това ходене на избори. Значи останалите не ходят. Тия, които имат далавера и за каквото имат, за това гласуват. Разбира се, никой друг не ходи да гласува. Добре, да зададем въпроса така. Купения вот.
оказва ли влияние върху резултата от изборите? Имаше ли го? Не, аз не забелязвам да има купен глас. Сериозно ли? Не, честно. Не съм забелязвал. Не знам защо, но не съм. Поне в секцията, в която гласувах, да, и обикаляйки и други секции. Има центрове на купения вод. Не мога да коментирам неща, които не съм ги видял и не съм ги... Това е подсъдно. Не мога да се ангажирам с такива мнения. Не можете. Добре. Отново има излител. Февир сте. Добър ден, уважаеми господа. Добър ден. Много кратко съм се задавал един и същи въпрос и съм питал и други хора. Ще попитам и вас. Каква партия всъщност е Българската социалистическа партия? Тя е лява партия ли, която защитава интересите на работниците, на служащите, въобще на хората на труда? Или е дясна партия, която защитава интересите на едрия и на средния капитал? Възможно ли е една партия, която обявила себе си за лява, за Българска социалистическа партия, да се оглавява от една върхушка от милионери, а някои от тях чуваме, че са и мултимилионери и са забогатяли, меко казано, по странен начин. Това политически джендаризъм ли е? Или може би ние имаме традиции в историята, когато Фердинанд е бил и така, и така? Просто странни неща. Чакам вас да е, и още нещо. И ако тя е капиталистическа партия, се окаже, че е капиталистическа, да се прекръсти вече на БКП, Българска капиталистическа партия. Благодаря за вниманието. Хубав въпрос и хубав коментар. Аз ми харесва. Добре, каква партия е БСП? А първо ти ще кажеш. Ами, знаем сега, че това е една от... Ти си по-вътре. Един от реперите на промяната, която Корнелия Нинова се опита да въведе и успя, беше да извади от Националния съвет почти стотина милионери. Стотина милионери. Следващото нещо, което тя се опита да промени, е тази роднинско баджанашка зависимост на хората в Национален съвет също да я преодолее. И тя започна борба, но до никъде не доведе. Отново в Национален съвет е пълно с дъщерички, снахи, синове и така нататък. Тя се опита да се бори. Но каква партия е БСП? Сега. БСП не е до край лява партия. В всеки случай тя не е социално чувствителна на нивото на изискването за една лява партия. Къде работи, ако знаете, да ми отговорите, къде работи синът на Корнелия Нинова в момента към днешна дата, към днешния ден? Сега, явно, че в Съединените щати, знаем, че той е математически гений, че е математически гений. Каква компания работи? Аз ще ти кажа, ако не знаеш. Аз знам, сигурно IT компания някаква. На кого е? Да не го казвам. Всеки в край на края ще се реализира там, където е най-необходим. И където има най-голяма възможност, се реализира. Кухнята и на нейната телевизия, Българска свободна телевизия, е такава, че ако някой, аз имам поглед върху това, което става в бъсата в Българска свободна телевизия, ако някой нещичко си позволи под някаква форма, Пепир, водиш говоря, телевизионен водиш, да каже, или да само да анонсира нещо, което да засяга висшето ръководство и най-вече лидерката, на следващия ден той го няма. Това е положението. Край на краища, това е партийна телевизия, трябва да работят в рамките на партийни указания. Макар че знаете, че в България е забранено партиите да имат. Така. Еми, това е. Свои телевизии и така нататък. Да няма зрител. Имаме зрител, но ние само говорим за БСП и така. Не е чувствително социална партия. Споменах не е на нивото на очакванията на бедните хора, на трудовия човек, на дребния бизнес, макар че тези... Аз ще те попитам. Защо 25% излезаха да гласуват? Дай ми нека. Отговор не е даден. От имащите право на... Разочаровани хората. От какво? Ами как? От това, че политическия елит живее със свой дневен ред, успяват по някакъв начин да реализират своите интереси и въобще не зависят от вота. В крайна краища винаги намират някакво задкулисие, което да могат да се договорят и да реализират своите егоистични интереси. Политическият елит е в криза. Недоверие първо към този политически елит. А много не се появява. И сега надеждите, че
промяната продължава с неговите двама такива, нали, факлоноси и така нататък, ще промени България с силно преувеличение. И аз смятам, че е така. Силно но трябва да... Ама аз слушам и хората, хората казват, дай дадем шанс. Добре, ще им дадем шанс. И новото разочарование, ако го... Не ми. Ако е 8 половин година. Вече е, това ли е да се движим в омагьосан кръг или както народът каза, царя, панаря, българя, да, пете да. Ли, ще, може би трябва, вече е време да създадем институт за политика и да не допускаме до политика нито един, който не е успешно завършил този институт. Да бъде като Китай, да започне от квартал, град, област и така нататък, да сформира опит, а не да изпращаме дилетанти в правителството и да им се смеят. Служителите и експертите в министерството. Да не говорим за системата на калинките. Да не говорим за раздутата бюрокрация. Как ще се справят с тези проблеми? Ох, това е страшно лето. Как ще се справят? А как ще се справи това, което каза Асен Василев с нощи? Как ще се... Нови, един от двамата на Кирил Петков. Те сега пък гербините какво пускат пък и за Кирил Петков, че бил обратен. Сега оставете тези неща. Така, черния пиар, знаете, че по принцип страшно, не винаги е успешен. И то от лидери на БСП го чувам. Чакай, нали сме толерантна партия? Да така, няма грешка. От лидери на ГЕРБ го чувам. Това какъв е Кирил Петков? Но аз питам, има ли нужда от промяна на българското законодателство и най-вече на българската прокуратура, според вас, господин Водещ. Има ли нужда да бъде сменен Иван Гешев или че той ще изкара мандата като главен прокурор? Поред причини, да не ги обяснявам, да отнемам времето на някои от зрителите, и на така наречените специализирани съдилища и прокуратура. Ами вижте, сега аз пък ще задам въпроса. Нормално ли институции в България да не си сътрудничат? Министерство на вътрешните работи с прокуратурата. Дека е? Не е нормално. Това е смешно. Това е нонсенс. Това е парализа на държавността. Дека е. Сега, нали, за Иван Гешев, нали, от самото му избиране за главен прокурор почнаха недоверие, скандали. Даже тук сегашният министър на правосъдието, господин Иван Демерджиев, беше в моето студио, като председател на адвокатството дружество, дружество ли? Колегия. Той беше първи и аз му дадох възможност. Още не беше прочел програмата на Иван Гешев, че той няма необходимите качества да бъде главен прокурор. Той излезе с смела критика. Още тогава прояви гражданска смелост. Още в момента на издигането на кандидатурата юридически страни не го приемат. Така, но край на край ще да мислите ли, че когато той е, се гледа от обществеността под лупа, той може да покровителства едни или други олигархи, си може да препятства едни или други разследвания и така нататък. Какво стана с убийството на Милен Цветков? Мълчи се. Защо да се мълчи? Има разследване в момента. Това разследване, други разследвания приключиха. Има технически, технически експертизи. Това не е причината. Причината е много по-различна, но не ми се коментира тук. Причината е кой къде е от родителското тяло в позицията на обществото на това момче, което уби Милен Цветков. Кой къде? Майка му е собственик на Винпром Карнобат. Мезонет голем плозенец. Какво повече? Ето това е чувството, че има негативна ситуация в справедливостта. Че справедливостта, включително и гарантирана от правосъдието, е справедливост за богатия, за той, който може да не е съгласен. Не сте ли съгласен, че образованието в един ерудиран вуз е от значение? Значи, кои са най-добрите юристи? Откъде излизат? Говоря за България. От Софийския университет, правния факултет. Не правете такава реклама. А не от Симеонов. Иван Гешев е завършил Симеонов. Нали същите преподаватели от Софийския университет са му преподавали? Едни и същи преподаватели. Не, не съм убеден. Така. А едни и същи са. Добре. Аз мога да ви кажа преди 10 години, как беше преди 15 в момента. Дай да включим някой зрител. В ефир сте, уважаеми зрители. Слушаме ви. Господин Вихов, моля ви, не дейте издайте стои да стигате до такива ужесточени спорове. Абе, за две години, година и няколко месеца протестите си на рука и 5-6 месеца тия двете млади момчета, нищо лично,
не искам да ги кипозея къв бил, кой не бил, всеки се му определя, гей, не гей, както и да е. Но това момче за последните 3 месеца си позволи 3 пъти да нарушава Конституцията. Президента Радев от една година и половина е мачка, тая Конституция за нищо и няма. И вие говорите как ще не управлява тия хора, но не могат да хора... Ще ми разрешите ли да влезе в диалог? Как ще ме оправят? Ще разрешите ли да влезе в диалог? Да, да, само секунда, господин Бисер. Секунда, извинявайте. Секунда. Ами, аз нямам претенции, с образование човек съм, но нямам претенции, че съм натиснал с компютрите. И много се страхува, като отида да гласувам, как ще гласувам. Точно за една минута гласувах, а в същото време направих впечатление, когато даваха Кирчо, точно 3 минути гласувах, който е завършил в Карлак. Нали? Правите си някаква така равносметка за цялата ситуация. Ама не може. Хора, които не спазват основно закона и законите в държавата. Циганина за 3 кокошки отива в затвора и ако трябваше му вземе пълшитината къща, а на тези милионерите и мултимилионерите, както ги таковат, нищо ли, господин Бицин. Какви права, какви 5 лева и за какво говорим? Точно така е. Точно така е. Точно така е. Ама вижте сега, ние сме една буржуазна държава. Извинявайте. Сега разрешете да влезе в диалог с вас. Сега, знаете, че има обвинения от страна на компетентни юристи, че Кирил Петков е подписал документ с невярно съдържание. Знаете много добре, че това е криминално деяние. Нали, в момента, в който се установи, че е подписал документ с невярно съдържание, той започна предизборна кампания. Когато той фигурира в листа, има имунитет в рамките на предизборната кампания. Тя кога завърши? Ими онзи ден. Да. Какво чакат 2 дена прокурорите да не предявят обвинение срещу човек, който е попълнил документа за вярно съдържание? 2 дена има, 3 вече няма имунитет. Господин Бисин, като член, като участваш в кампанията. Какъв е този страх? Или законът е над всичко? Не, не. Законът е за циганина и за нас. Да. Сега, защото... една минутка нямаше ви отнема. Господин Бисин, аз имам чувство, не имам чувство, а претендира съм, че съм човек с морал. Ако ми се случи това нещо, не в следващия избор и в никакви избори няма да... Щом се докаже вината, ма тя е доказана, защото Конституционния съд. Няма да се кандидатирам въобще. Оставам тази точка. Има един такъв момент. Ако той е народен представител, имунитета не може да му бъде пипна, защото престъплението не е особено обществено опасно. До 3 години затвор. Точно така. Но пък ако стане министър-председател, представете си някой млад, амбициозен прокурор да самосизира и да започне да повдигне обвинение. Няма да се намери такъв. Няма да се намери такъв. И край на краищата да получи министър-председателя присъда пробация. Господин Би... Или условна присъда. Извинете, ще завърша. Ма вие чувате. Правят се най-различни неща и прокурорите мълчат. Нали са прокурори? Аз не ги обичам. Нито Гешев, нито Лозан Панов ми е симпатичен, защото нищо не са направили в тази съдебна реформа. Ама нали са прокурори на Бойко и на Пенски? Защо не се съзираха, не се съзираха за това, което се случи там, ги обиждат, каскета, мескета, Рашков имал 19 имота, не са се му сезираха да го пощат. Нали са прокурори на Бойко? Милитете го там, да види кой на кой е прокурор. Бойко Рашков продължава да си говори кой е купувал, кой е продавал. Отиват в съда и прокуратурата, няма нищо, хората ги пускат. Бях, господин Бисин. Аз много се опасявам, много се опасявам, за да не почне тази борба между институциите и прокуратурата да се намеси в процеса на формирането на правителство. Като повдига обвинения. Вече имунитета... Това ще се реши на тази неделя, която идва... Като... За участниците в изборите, в листите. Да. Аз имам такива сериозни опасения. И се надявам, че ще бъде формирано правителство. Държавата се нуждае от такова правителство. Да видим. Да видим. Да не би егото на нашите... представители на политическия елит няма да... въобще да унищожи чувство за
рационално осмислене на ситуацията, чувство за рационалното осмислене на техните отговорности и така нататък, и да в този тежък период на растеж на цените на енергията, на здравеща инфлация и така нататък, COVID-криза, да се окаже, че няма и има действащ парламент. Тъй като вървим и към края на предаването, смятате ли, господин Бицин, че в тази предизборна ситуация сега, която предстои, и в този дебат, който ще бъде в четвъртък, един такъв дебат би повлиял? Могат ли според вас да се стопат тези 23%, които води примерно Радев на професора? Вижте сега, аз като философ знам, че има различни видове възможности. Има абстрактна възможност, има и реална възможност. Точно така. Значи, възможността Герджиков, Анастас Герджиков, професор Анастас Герджиков да победи на балотажа е абстрактна възможност, близка до невъзможността. Има и, разбира се, всеки момент може да възникне черен лебед. Представете си, нали, че при дискусията нашия президент направи някакъв уникален гаф, който е невъзможно. Той е подготвен човек, умее да работи с медиите. Но да не забравяме, че понякога гафовете на хората, които участват в президентски дебати... Това е директно живо предаване. Нали, не се възприемат от хората като гавове. Така и това е верно. Например, да, така, това е верно. Дискусията там, дебата между Първанов и нашия съгражданин Петър Стоянов, когато победителя в дебата и по-късно избран за президент Първанов, се оказва, че не знае какъв е бюджета, военния бюджет на страната. Бъдещият главнокомандващ не знае какъв е военния бюджет. Може да си представите колко е бил подготвен за този дебат. Да се надяваме, че двамата участници в дебата ще бъдат много подготвени и с нивото на своите обобщения и аргументи ще накара да се чувстваме горди, че имаме такива кандидати за висшия пост в държавата. Благодаря ви, господин Казашки. Приключихме ли? Приключихме вече, да. Благодаря ви за гостуването. До нови срещи. За разлика от президента на Украина, няма да ви казвам за гасете телевизора, за да икономисвате енергия. Не гасете телевизора, останете на канала.